Светослава Калдеронова се казвам. Това в принцип е сефарадска фамилия, т.е. сефарадите са евреите, които идват от Испания. Учила съм в хуманитарна гимназия, след което завърших психология. Аз съм родена в Горна Оряховица всъщност, но винаги сме живяли в Варна. В какво семейство? Майка ми е учителка по руски, баща ми е бивш военен, дядо ми всъщност е от Ямбол. Това, което разбира се ме направи най-силно впечатление е, че той има печат от концлагер на ръка. Влязъл в концлагер, не е успял да се сблъска с онези жестокости, които познаваме от филми и литература, но до този момент аз познавах тази действително само от книгите. И изведнъж, когато разбирам, че наистина толкова близък за мен човек е бил пряк участник и някакси ми се струваше много нереално. Определено бях и стресната, и по някакъв специфичен начин очарована, че все пак мога да познавам такъв човек. Това, което аз знам за спасяването на българските евреи, е, че наистина е нямало това негативно отношение към евреите, което тепърва се е разпространявало по света. Тоест българите са успели да останат някакси настрани от тези негативни оценки и са успели да запазят мнението си за евреите като буквално като съседи, като хора, а не като някакви толкова различни и лоши. Определено се чувствам горда.